Все някога ще бъдем само сини. И споменът от нечия уста. По чуждите лица познати венки на внуците на нашите деца. Все някога ще бъдем като бяха. Щастливи от малките неща. Помниш ли? По плажове стояхме и чакахме начало на света. А времето? Дали брои успехи? Измерва ли живота с капки дъжд? Поети от младежките ни дрехи. Аз мълча и се чудя, защо ли пак не съм достатния плод на мислите ти непристойни. Париж, бели булеварди. Ние заедно с Сергей Павлович Дягилев и с Кокто и Дебюси и Бенуа и Бакст вечеряме в разкошни ресторанти. Ядем храна, която е невероятно лека, а Сергей Павлович е влюбен в мен. Аз съм влюбен в Париж, който той ми подари. Той обожава да гледа как танцувам с Кърсавина, обича да чувства вълната, която залива публиката и ме изхвърля през прозореца. Затова създадох балет по темата. Най-големите си роли аз ще бъда Жизел, а ти ще танцуваш партията на Лесничея Хиларион.